Висшето училище по сигурност и икономика е модерен образователен и изследователски център със значителен принос за развитието на икономическия, социалния и културния просперитет на българското общество чрез обучение на високо квалифицирани специалисти в областта на националната сигурност, икономиката, управлението и администрацията. Висшето училище по сигурност и икономика е едно от най-престижните висши училища в страната, което подготвя високо специализирани експерти в сферата на националната сигурност. Вузът предлага изключително търсени атрактивни бакалавърски и магистърски програми в професионално направление национална сигурност. Професионално направление икономика е едно от основните звена в структурата на ВУЗ, което предлага утвърдени и актуални специалности в образователно-квалификационните степени бакалавър и магистър. Предлаганите специалности в професионално направление администрация и управление осигуряват задълбочена теоретична подготовка и управленски компетентности на бъдещите мениджъри. Приемът е по документи, а формите на обучение са редовна и задочна. Обучението във ВУЗ се води от над 100 високо квалифицирани преподаватели и експерти по гъвкаво адаптирани текущи учебни програми в нова и модерна сграда. Придобитите теоретични знания и практически умения на успешно завършилите студенти гарантират бързата им и безпроблемна реализация като специалисти по съответните специалности в областта на националната сигурност, икономиката и управлението. Онлайн обучението във ВУЗ се осъществява чрез платформата Microsoft 365, която дава голямо разнообразие от възможности в полза на студентите на ВУЗа и техните преподаватели. Внедряването на платформата за онлайн обучение значително подобри комуникацията между студентите и преподавателите заради възможността за общуване в реално време. Материалната база на ВУЗ е нова и се състои от 5 корпуса – административен, 2 учебни, аула и търговска зона. Учебните корпуси разполагат с модерни аудитории, семинарни зали, оборудвани с най-съвременни информационни и лингвистични кабинети, както и с функционални IT и интернет зали. Научно-изследователската дейност във Висшето училище по сигурност и икономика се развива в фундаментални научно-приложни и практико-приложни изследвания. Висшето училище по сигурност и икономика е желан и предпочитан партньор за международно сътрудничество и има договори с над 30 национални и чуждестранни университета. Еразъм Плюс предлага възможности за голямо разнообразие от хора и организации от различни държави да обменят опит и добри практики. Картата Еразъм Плюс до 2027 година, която притежава ВУЗ, предоставя възможности за образование, обучение и практика в Европейския съюз чрез мобилност на студенти, преподаватели и административен състав посредством регламентирано сътрудничество между университети и други ключови партньори от публичния и частния сектор. Рейтинговата система в България показва, че ВУЗ затвърждава лидерските си позиции. Дипломите от направление национална сигурност във ВУЗ носят най-високо облагаем доход в Пловдив и региона. В направление администрация, управление и икономика възпитаниците на ВУЗ заемат челни позиции в Пловдив и региона по големина на облагаемия си доход. ВУЗ е сред първите вузове в страната, разработили специална социална програма без аналог в частното висше образование. Бъди сред лидерите, запиши се и ти във ВУЗ. Ако имаш въпроси, не се колебай да се свържеш с нас по имейл или на някой от посочените телефони.